са по-хубави от на баща ми камерата. Доста най-вероятно. Шаут-аут за пацара. Шаут-аут. Снимаш ли в момента? Ти дебил хора. Доста сатаник. Доста съм сатаничен. Сега тук влизаме в силичката. Бацваме картата. Чупа. Оп. Добре дошли. Добре дошли в един ден от моя живот. Отидах на тренировка с моят приятел. Геймплана ви е следния. Спирате се я и глупостите. Не имате чаров за англоговорящ. За какво? За англоговорящ персонаж. И той почва да нарейтва историите. От всички ни английския му е с акцент по-добър. Аз не казвам, че ти лош, просто не звучиш като native speaker. Това е по-добре да звучиш с акцент. Като балканец. С акцента е по-търсен от хората. Хората, които имат YouTube чанел и имат акцент, също са по-гледани. Тя вкачила ли си книга за психология пред живота си? Аз съм завършил психология. И ти ли че? Яката работа, човек. И сега напред се действаш. Коментирайте на коя друга известна личност бихте искали да разберете конфигурацията. Коментирайте на коя известна личност бихте искали да... Коментирайте на коя известна личност бихте искали да разберете конфигурацията. Ще си представиш два сценария. В момента аз си казвам, аз съм имал два клиента и съм правил някакви неща от време на време. И другия сценарий, примерно аз си казвам, аз съм развил страници, имам 2 милиона последователи, имам направени тези гледания, имам още 100 клиента, които съм направил това нещо, което ти иска да се случи, вече съм го направил 100 пъти преди тебе. И двете неща са много различни, брат. Аз ако съм второто, аз мога да поискам тройно повече пари, че се съгласиш, защото просто аз ти предлагам път, който е по-малко вероятно да се провалиш. Ето цялото нещо е това. Седмицата приключва. Днеска е малко по-почивен ден. Неделя е време за почивка, време за комуникация с приятели, близки. В крайна сметка, ако работиш цяла седмица, няма как да си продуктивен, няма логика. В смисъл да, понякога всеки иска да работи цяла седмица и има до някаква степен това чувство, че оставаш назад, ако не работиш постоянно. Но ти просто не си продуктивен. Няма смисъл ти за това, като отидеш на работа, имаш почивки. Не защото работодателят ти не иска да работиш постоянно. Просто знае, че на него ще му излезе по-скъпо реалната ръкара да работиш повече, отколкото да ти даде там някакви 1 час почивка или там зависи на колко часа си. Така че почивката е много важно нещо. Почивайте се, наслаждавайте се на факта, че имате близки хора, че имате здраво тяло, разкорете се, обадете се на вашите, чуйте ги, колкото и понякога да не ви се занимава, защото сте дойдете тук с работа и имате проблеми, имате задачи, имате проекти, имате успехи, неуспехи, имате супер много неща на главата, обадете им се, защото в крайна сметка това е важното. Близките хора, това да им се обърне внимание и бизнеса и работата остават на второ място, защото в крайна сметка колко кинти да изкараш, после ще съжаляваш, че не си отделил това време. Така че беше много интересна седмица, снимахме за няколко бранда, доста фитнес, въобще не съм доволен. Много уроци, наистина много уроци. В
В края на краища съм благодарен на Господ за всяка една възможност, която ми е дал да правя нещата, които правя, да се занимавам с проектите, с които се занимавам, да общувам с хората, с които общувам. Ако ти, който гледаш това видео, си по някакъв начин обременен, не мислиш, че прогресираш достатъчно бързо, виждаш някакви успехи в интернет, просто не се тревожи, всичко си има време, всичко си има начин, всичко си има път, всеки има различен път, просто следвай това, което обичаш да правиш. Бъди добър с хората, с които работиш, с които общуваш на дневна база. Старай се да правиш нещата колкото се може по-добре, давай си душата за всяко едно нещо, което правиш, не ги прави половинчато, защото няма смисъл. Вредиш на себе си, вредиш на хората около тебе, хората, които ти плащат да правиш някакви неща. Дали ще имаш бизнес или си на работа, едно и също нещо. Просто давай 100% от себе си, всяко нещо ще дойде. Бъди искрен, не мами хората, има хора, които мамят, те най-вероятно стигат до успеха по-бързо. Дали ще е след 10-15 години, може и след една година, кой знае. Просто върви след истината, нямат смисъл другите неща. Понякога наистина е тежко, че чувстваш, че не прогресираш. Някои хора прогресират по-бързо от тебе, проваляш се, подритват те, но това е част от пътя. Наистина е част от пътя, смятам, че е част от пътя. Всеки си го минава този път, всеки е минал през тези неща. Напълно е нормално. Затова продължаваш напред и затова си благодарен и продължаваш напред за всеки един провал, за всеки един успех, защото това е част от пътя и ние трябва да се наслаждаваме на пътя. Така че успешна нова седмица!